Привет на всички и добре дошли в моя канал за Готви Ninja World Kitchen. Радвам се, че отново сме заедно. Днес искам да ви покажа една рецепта за кюфтета от тиквички. Все пак сме в сезон на тиквичките. Много от вас се чудят как да си ги приготвят пълнени, печени, пържени. Не, това е така. Днес ще ви покажа рецепта, която е за кюфтета от тиквички. Много приятна, много ароматна рецепта, която на мен ми е любима, която не изисква пържене в 2-3 литра олио, да бъдат мазни, да ги изчакват. Не, това е една уникално свежа рецепта, приятели, която не изисква пържене. Ще ви покажа как да си ги приготвите в фурна и в Ninja Air Fryer. Ето, може да се насладим за момент на тези прекрасни кюфтета от тиквички. Аз при малко ги изпекох. Едни уникално вкусни кюфтета от тиквички, приятели. Гарантирам ви, че ако опитате тази рецепта, ще си ги приготвите само по този начин. Забележите как хубаво са се изпекли. Няма как да усетите, но аромата на тези кюфтета е уникален. Съветвам ви, пробайте. Без да ви много време, днес ще ви покажа как без пържене да си приготвите тези уникално вкусни кюфтета от тиквички в фурна и в ерфрайер. Да започнем! Нека за момент да се насладим на тези две прекрасни чини. Не са ли уникални? Опитайте ги, няма да съжалявате. И едно малко напомня всички от вас, които са нови за моя канал, не забравяйте да се абонирате, като не си да бъдете subscribe към банката, която е днес, и по този начин ще получавате извества какво, как, кога се случва в моята кухня и няма да изпускате нито едно от моите прекрасни полезни видеа. Необходими продукти за тази рецепта: килограм тиквички, 200 грама сирене, 100 грама кашкавал или чедър, каквото имате под ръка, 3 яйца, 2 чайни лъжици сода бикарбонат, 1 чайна лъжица сол, 2 чайни лъжици копър, около 3-4 супени лъжици или 10 грама магданоз. По ваше желание може да сложите малко по-малко, малко повече. 3 скелетки чесън и 1 глава лук. Започвам първо от тиквичките, измивам ги и махам предната и задната част на всяка една тиквичка. Аз лично махам около 2 пръста от всяка една страна. Ето, по този начин. Така, подготвените тиквички настъргвам на ренде на голямата решетка, подготвям с един гергир и една купа отдолу. По този начин тиквичките ще могат да се оттекат, да се отцедят от водата, която е в тях. Това е една перфектно настъргана тиквичка. Продължавам останалите 3. Притискам с ръце хубаво така да се отцедят тиквичките. Така, подготвените тиквички оставям за 10 минути настрани и през това време ще си подготвя останалите продукти. Първо ще нарежа лука. Режа го на половинка и нарязвам на тънко. Колко на тънко, как да го нарежете, е лично ваша преценка, но е хубаво да го нарежете така по-наситно. Това за мен е една перфектна големина на нарязан лук. Наснявам и чесъна, както и бисъм показвал, намачкваме така. По този начин по-лесно обелва самия чесън и освобождава от своите така ароматни свойства. Наснявам и чесъна. Добавям чесъна към лука. Добавям настъргания чедър. Ако нямате чедър, може да добавите кашкавал. Сиренето може да го настържете, може да го нарежете по ваша преценка. Добавяме сиренето към останалите продукти. Добавим магданоза и копъра. Ако имате, може да ползвате и пресен магданоз и копър, аз в случая ползвам сух.
Объркам всичко с една ложица. Ставим настрани. И е време да видя какво се случва с тиквичките. Тиквичките са се подсидили. Пуснали са така около един пръст сок. Сега ще ги намачкам леко така, за да освободя всичкия сок само в тях. Отсидения от сок от тиквички го махам, защото аз няма да го използвам. Измивам купата и в нея ще смеся тиквичките и подготвените останали продукти. Вземам от тиквичките, цеждам леко и ги добавя в купата. Към тиквичките добавям сместа, която предварително приготвих от сирене, кашкавал, лук и подправки. Понеже сместа идва малко повече, ще я прехвърля в малко по-голяма купа, за да бъде по-лесно за объркване. Към тази смес добавим 3 яйца, сол и сода бикарбонат. Объркам всичко с една лъжица. Така подготвената смес е време да разпределя в две тавички, една за фурна и една за ерфраер. За тиквички, приготвени във фурна, аз ще използвам по-голяма тава с хартия за печене на дъното. Слагам малко олио и разпределям с една четка. По този начин, добавяйки олио върху хартията, ще предотвратя залепване на тиквичките към хартията за печене. От така подготвената смес за кюфтета от тиквички, вземам с лъжица и слагам върху хартията за печене. Колко големи да бъдат кюфтета, зависи от вас. Аз няма да ги правим много големи. Така подготвените кюфтета слагам във фурна, предварително загрята на 200 градуса за около 15 до 20 минути. За кюфтета от тиквички в ерфраер, същата процедура, хартия на дъното, малко олио. Разпределям с четка. Слагам от сместа с лъжица. Много леко приплесвам с лъжицата и оформя в елипсовидна форма. По ваше желание може да го оставите така, да изглеждат по-кръгли, по-квадратни. В каквато искате форма може да ги приготвите. Така подготвените кюфтета слагам в Ninja Air Fryer на 200 градуса функция Air Fry за 10 до 15 минути. Малко по-малко е времето, което отнема в Air Fry, понеже там се случват нещата малко по-бързо. След като е минало около половината от времето, аз обръщам кюфтета от тиквички да се изпекат и от другата страна, защото забележете, отгоре са се изпекли перфектно, но отдолу са леко сурови. Просто е така с шпатла, разделям ги, ако се слепнали, и обръщам самото кюфте. Това ви казах, намажете хартията, защото виждате колко лесно се обръщат самите кюфтета. Така обърнете кюфтета, оставим за още 4-5 минути да се запекат хубаво и от другата страна. Така по запечените кюфтета изваждам и оставям върху чиния с домакинска хартия. Леко така да се отсидят, макар и малко количество мазна, но да се отсидят от мазната, която е била по тях. Вече колко лесно се махат самите кюфтета. Както ви по-рано казах, това беше целта, леко да намазним хартията за печене, за да бъде лесно изваждане след това на кюфтета. Няма разпаднали се кюфтета, да няма залепнали. Виждате как лесно с едно движение се вадят тези кюфтета от тиквички. Време е да погледна и кюфтета от тиквички в фурната. Много добре са се запекли. Ще проверя как са и отдолу.
добре, много добре. Просто ще ги обърна и оставя така и от другата страна за около 2-3 минути. Към тези кюфтета от тиквички аз ще направя едно чесново сосче за целта. Натрошил съм 50 грама сирене. Ще добавя 2-3 супени ложки кисело мляко и ще наситня една скилитка чесън. Добавим киселото мляко. По желание може да добавите малко повече, може да добавите малко по-малко. Според вашия вкус. Аз ще добавя 3 лъжици. Някой така ще разбъркам. Наснявам чесъна. Поле така го намачквам, за да го опеля. И наснявам. Така на стене чесън добавям към киселото мляко и сирене. Объркам леко да се смесят. Така подготвения сос разпределям на две похонерки. Така подготвения сос добавям към две течени подготвени с кюфтета от тиквички. Едната в Ninja Air Fryer, а другата в фурна. Ето и накрая, приятели, с две прекрасни порции от кюфтета от тиквички. Едната приготвена в Ninja Air Fryer, другата приготвена в фурна. По нищо не се различават, единствено, че в фурна са малко по-големи, защото имах по-голямо пространство в тавата, която приготвях в фурната, а в Air Fryer е малко по-ограничено пространство, затова са малко по-малки. И с едно такова прекрасно сосче са просто една уникална комбинация. Опитате ли ги, гарантирам ви, че си ги готвите само по този начин. Няма да ги пържите в 2-3 литра олио да плуват, да са мазни, гадни, леко да накъртват. Не, по този начин са много свежи, много приятни. Пробайте ги, приятели, сигурен съм, че ще ви харесат. И особено може да си ги направите за обяд, за вечеря или като комбинация към някакъв алкохол, който са изпредвидили за следващия матч от Европейството, защото да не забравяме, сме в месеца на Цар футбол, Европейското първенство, и това е една уникална комбинация от тиквички, сирене и кашкавал, която ще ви хареса в формата на кюфтета от тиквички. Сигурен съм, че опитате ли ги, ще ви станат любими. Бон апети, приятели! Ето още веднъж да се насладим на тези прекрасни кюфтета от тиквички. Не са ли уникални, приятели? И с едно чесново сосче гарантирам ви, че ще ви станат любими и ще си приготвяте тиквички само по този начин, без да ги пържите в олио, без да са мазни, без да са накъртващи от олио и всякакви такива вредни мазни. Забележете, не са ли уникални? Забележете какъв хубав цвят са придобили. Това беше от мен, приятели. Надявам се да ви е харесала тази рецепта. Надявам се да ви е била полезна. Ако решите да я пробвате, моля споделете как ги намирате на вкус и на визия тези прекрасни кюфтета от тиквички. Чао до нови срещи! Не забравяйте, ако ви е харесало това видео, палец нагоре, коментирайте, споделете с приятели. Ако сте нови за моя канал, не се не подобно subscribe, по този начин се абонирате и ще получавате, като натиснете и камбанката на персонално известие това какво, как, кога се случва в моята кухня и няма да изпускате нито едно от моите прекрасни и полезни видеа. Чао и нови срещи, ще видим в следващото видео, както ви не казвам, най-хубавото те първа предстои. Чао и нови срещи, за мен беше чест да бъдем заедно.